Здравейте хора! Днеска ще играем тази игра, казва се Острие топинг. Топка. Острие топка и сега ще я играем много. Аз просто тази игра я виждам навсякъде. Ама аз я виждах преди една година. За това, че не се сетих тогава да направя видео, чак сега. Да, така да ми е по-добре скина. И да ви кажа, че играя от PlayStation. Двама срещу двама. Уау, ама защо аз не играя? Добре, не мога да разбера защо не играя. Ще се върта като хеликоптер. Хеликоптер. Добре, сега искам да прълза. Така мога да прескоча топката. Бум! Искате ли да опитаме да прескочим топката ето така? В някоя от другите видеа или в това видео? Ще се опитам в това видео. Ако не стане в някое друго видео, ще се опитам да прескоча ето така топката. Добре, избираме тук. Аре, това. Не е това. Добре, успяхме хора. Айде в пустинята най-накрая. Пустинята. Топката е червена като пустиня. Ало, ме забравихте. Тази топка ме забрави. Дойде и при мен. Ще я прескоча. Добре хора, не стана. В друго видео се опитам да така да прескоча топката. Добре, сега ще направя 5 игри и трябва и на 5 игри да направя да успея, по-скоро как се казва се? Да ги мина всичките 5 игри. Тази просто ще да прескоча топката, в другите няма да се регавя като сега. Така си скачам да бегам топката. И само да ви кажа, абонирайте се за моя канал долу в описанието. Абонирайте се за канал ми. Казва се Теди Бер на български. И имам един мой приятел, абонирайте се и за неговия канал, ако искате. Ако искате се абонирайте за моя и за неговия. Неговия канал се казва Коки Гейм на английски. Не моя бе! Не Коко. И се абонирайте за Коки Прей. Да, така ли казах от тебе? Да, Коки Прей. Така му се казва канала. Това е малко странно. Аз не мога да се убия. Добре, продължаваме. Хора, може би съм силен. Трябва да не сме близо до хората, защото те могат да изпрят топката до нас и щом сме много близо, нали знаете. Ще стане гъм, трябва бум. Добре. Къде е топката? Ето я. Трябва към ТОС. После отива към нас. После идва към ТОС. Към нас. Към ТОС. Към нас.
към нас. Направо яко. Не, тате! Писма ми! Ама ти много ми писма! Скъпен сай. Не, тате! Май се не прави. Кой бе? Къде бе? Телевизора. И се провалих на играта. Хора, имаме малък проблем. Саме да снимай. Ти не може да говоря за играта, колко ме помоли. Не мога да излеза от това капа да се ходи. После да изключа звука и да не се чува. После да се играе. Седи! Вече имам пари с това. Така стига. Така, сега да взема наградката. Просто хора, баща ми ме разсея и просто така стана и продължаваме. Просто беше... Теди, виж, вече Сега стигам ще до сега често. 5 Теди, не си купих четвърто. Ох, весело е! Отива спред телевизора, е! И той погаски! Те трябва да изтрия цялото видео! Теди, Ще изтрия видеото! Ми изтрива с какво направя. Тук се показва погаски и дали бурци си къпни. Не се го кача в YouTube, какво ми пука? Но какво е смешното? Ще не види цяло едно тук, си колко е погаски. И аз съм тук бил чубър, ще им пиша, че съм нул. И няма да имам абонати, няма да имам първия лайк гони. Не са глупости. Добре, хора, продължаваме. Ау! Това бе силно. Добре, ще има... Добре. Лад, защо всички върват? Уи! Само да ви казах, хора, най-добрите могат да минат тази игра. Така, не, аз съм тук. Не, аз е. Да, преводата мисля, че е още по-гадна. Защо я избрах? По-скоро аз избрах друго ниво, ама всичко е толкова гадно. Добре. Теди, аз вече съм по често ниво с тази игра. Хора, после се махам от играта и сега ме. Очаквайте да играя на когато тази игра. И от мен цао. Той ми омръзна, не защо така. Айде, от мен цао.
Ciao, para.